Слава на Бога! Днес ще отдаваме славата само на Бога! А утре? Пак е Бога! И завинаги! Амин! Днес, утре и завинаги! Слава на Бога! Само на Него! Добре! Дали знаете какво казва Божието Слово? Проклет човек, който уповава на човека и прави плътта своя сила, своя мишци. Благословен човек, който уповава на Господа. Какво е Господ? Господ е Словото, Господ е Духа. Който уповава на Словото и на Духа, благословен. Така че ние днес сме се събрали тук заради някого, което не виждаме. И аз се обърни към съседа си и кажи, ние сме се събрали заради някой, което не виждаме. Амин. Добре. Аз ще говоря, предполагам, върху Псалм 1. Говорете Псалм 1. И това, което ме занимава напоследък, е свързано с нашия личен живот. Личен духовен живот. И нашия обществен духовен живот. Значи всеки един човек си има личен живот. Има и обществен живот. Като християни трябва да имаме личен живот, трябва да имаме обществен живот. Някои имат само обществен живот. Нямат личен живот с Бога. Разбирате ли го това? Има хора, които ходят на църква само защото се видят с някого. Но трябва да имаме на църква, за да видим невидимия. Моисей защо успя и победи? Защото той виждаше невидимия. Невидимата канара Христос беше навсякъде с него. Така че когато се събираме заедно, ние се събираме заедно, за да общуваме, да се радваме, да си помагаме, да си служим. Обаче, в същото време ние се събираме, за да се срещнем с невидимия. Господ е Духът. И където е Господния Дух, там е свобода. Значи ние идваме да се срещнем с Господ, който е Дух. Библията ни казва в Йоан 4:24, че Господ е Дух. И който му се покланя с Дух и за Словото, с истината, трябва да му се покланя. Поклонение с Духа, поклонение с Словото на Бога трябва да има. Амен! Така че говорим за личен живот, говорим за обществен живот. Сега си разсъждават върху кръста. Забелязали ли сте, кръста има вертикално, има хоризонтално. Вертикална летва, хоризонтална летва. Вертикалната летва говори за нашите взаимоотношения с Бога. Това е най-важното. Ако ние нямаме взаимоотношения с Бога, не можем да имаме взаимоотношения помежду си. И като казвам, не можем да имаме взаимоотношения, имам предвид, не можем да имаме правилни взаимоотношения, духовни взаимоотношения. Затова 1 Йоан 1 глава 7 стих казва, че ако ходим в светлината, светлината е истината, светлина е искреност, светлина е любовта, светлина е вярата, светлина е Словото, светлина е Духа. Ако ходим в светлината, както Той, Бог е в светлината, имаме общение един с друг. Значи ако вертикалната линия е наред, хоризонталната ще бъде наред. Вие забелязвате ли в днешно време колко много проблеми и конфликти има? Каква е причината? Че вертикалната линия не е наред. Взаимоотношенията с Бога не са наред. И когато взаимоотношенията ни с Бога не са наред, не може взаимоотношенията ни с хората да са наред. Който казва, че обича Бога, казва Библията, а мрази ближния си, е лъжец. Как може, казва, да обичаш този, когото не виждаш, ако не обичаш това, който виждаш?
Това означава, какво означава този стих? Хората се стараят да обичат, да обичат, да обичат. Не, не, не става така. Това, че липсва взаимоотношението на любов, не се оправя с насилие. Да насилиш себе си, да обичаш, не става така. Любовта е дар от Бога. Любовта се излива в сърцата ни чрез Святия Дух. С други думи, нека да оставим дявола да не звъни, да загасиме телефоните, защото дявол ще използва случая да единственото време в седмицата, когато може би слушате Слово, да можете да го чуете. Шика раба, бати. Така. Е, така че взаимоотношенията са признак. Те са като термометър. Ако ние нямаме добри взаимоотношения, това е термометър на това, че ние нямаме взаимоотношения с Бог. Така че не е въпроса аз да се опитам да те обичам повече и повече. Може да е въпрос на мои лични, на моя лична връзка с Бог. Знаете ли, в Библията се казва, който ходи с мъдрите, ще стане мъдър. Е, кой е по-мъдър от Бога? Който ходи с Бога, ще стане мъдър, защото Бог е мъдър. Който ходи с Бога, ще стане силен. Който ходи с Бога, ще стане вярващ. Ето как идва вярата. Не като напълване мускули, а като ходим с Бога идва вярата. Вярата има източник. Вярата има корен. И корена на вярата е Исус Христос. Няма друга основа. Няма друг корен, освен Исус Христос. Когато нашите духовни очи са впити в Него и не се занимаваме с дребнавостите на този свят, тогава тази вяра идва към нас. Любовта му се излива в нас. Радостта и мира се излива в нас. Трябва да бъдем уверени, убедени, да проверим дали нашата връзка, дали моята лична връзка с Бога е наред. Или има някоя стена или някоя планина между мен и Бога. Това е най-големият проблем. Проблемите не са толкова външни, колкото са вътрешни. Така че нещата тръгват отвътре и казва Библията заповед номер едно. Да възлюбиш Бога. Заповед номер две. Да възлюбиш ближния. Но да възлюбиш ближния идва на второ място. Това означава, че ако ние не се научим на правилна връзка и взаимоотношения с Бога, взаимоотношения на основание на любов, ние няма да можем да обикнем ближния. Затова се казва, че в последно време любовта на хората ще, на мнозинството ще охладнее, понеже няма я тази връзка. Виждате ли колко много днес се гледа на плът? На мен това ми прави впечатление. Значи, има хора, и то вярващи, които говорят: а, брат еди кой си? Брат еди кой си? Той много такова, той голяма сила има, така, така, така. Брат ли вие, или брат еди кой си, или брат еди кой си? Разбирате ли? Друг пък, а, махни ги тия. Брат еди кой си, не. Ние няма да уплуваваме на плът. Брат еди кой си, не. Няма да уплуваваме на плът. Брат еди кой си, не. Няма да уплуваваме. Значи едното е лошо и другото е лошо. Защо? Защото ние не трябва изобщо да ги гледаме хората. Павел казва, аз вече не познавам никой по плът. Няма нужда да въздигаме хора, нито има нужда да отхвърляме хора. Защото Бог дава дарбите, Бог дава служенията, това си е Божа работа. Каквото и да стане, Бог да се слави. Нито ще хвалиме хора, нито пък ще ги обиждаме и ще ги отхвърляме. А, ни трябва на нас. Или пък, о, голямата работа. Не. Всичко е от Бога, чрез Бога и за Бога. Амин. Така че ние трябва да се... И аз това нещо го забелязвам, дори когато хората дават свидетелства. Един даде свидетелство и почне. Отидох на еди, коя си служба, и брат еди, кой си, пък като ми положи ръката, па такава сила влезна в мене,
нали, като почне да величае човека. Друго свидетелство, Господ ми изцели, слава на Бога. И не каза изобщо нищо, никакви подробности. Хората казват, чакай, искам да разбера как е станало това нещо. За да може на мене вяра да не ми се усили. Значи нито едното е добро, нито другото е добро. Трябва да има баланс. Разбирате ли? Духовен баланс. Ние трябва да виждаме кой работи. Нека да се върна отново към кръста. Значи, нашата лична връзка, личния ни контакт трябва да му обърне внимание и то още днес. Няма защо да чакаме. В този псалм, номер едно, казва блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите. Виждате ли, говори се за дърво, в Библията човек е уподобен на дърво, нали знаете? Дори в този псалм, първи псалм, човек е уподобен на дърво. Или дървото представлява човек. Всяко дърво има корен. И ние като дървета на Господа трябва да имаме корен. Нашия корен трябва да е Христос. Нашия корен трябва да е Христос, който е Божието Слово. Това трябва да ни бъде корена. Сега, обаче всяко дърво се слага в някаква... То се посява в някаква среда. И от средата зависи много какво ще стане с дървото. Нали? Първо, дали има корен. Това е много важно. Има християни без корен. И какво става като няма корен? Като грее слънцето, растението изсъхва. Какво става с християни, които нямат корен? Като дойде изпитание и горение заради словото, отпадат от вярата, идват и казват, брат, аз много отпаднах, брат. Много отпаднах, брат. Знаете ли, що отпадна? Защото го няма словото в сърцето. Няма го за вкореняването на Божието Слово в сърцето. Връзката ни с Бога се осъществява посредством Словото на Бога, което идва от небесата, и посредством Духа на Бога, който идва от небесата. Ако ние пренебрегнем Словото, кажете ми как ще бъдем с Бога, какви отношения ще имаме с Него. А ето, например, има хора, които ходят по съвета на нечестивите. Съветват се с грешници и нечестиви хора. Слушат ги. Някой ги слуша, защото са им роднини. Ама Библията не казва, ако са роднини, може да ги слушаш. Нали? Роднина, не роднина, ако е нечестив или ако е грешник и те съветва лошо нещо, не ходи по съвета. Защото ако ходиш по съвета на нечестивите, ще дадеш лош плод. Блажен е човек, който не ходи по съвета на нечестивите. Както едно растение, едно цвете, има нужда от слънце, има нужда от въздух, има нужда от дъжд, има нужда от добра почва. Така и ние в нашия християнски живот имаме нужда от добра среда. Как можеш, казва Библията, да станеш мъдър? И просто ходи с мъдрите. Не ходи с глупаците. Ето ти го ключ номер едно. Притчи го казва, не го казвам аз. Който ходи с мъдрите, ще стане мъдър. Приятелът на глупаците зле ще пострада. И някои хора страдат поради приятели. Особено за младите това е много важно. Какви са ти приятелите? Библията казва лошите другари или лошите приятели. Нали? Развалят добрите нрави. Лошите другари, лошите приятели. С какви приятели, с какви хора се заобикаляш? Трябва средата ти. Казва какво? Не ходи по съвета. Съвета е слово. Съвета на нечистиви хора. Или съвета на нечисти духове. Не ходи по тях. Второ. Казва и в събранието на и в пътя на грешните не стои.
В пътя на грешните, значи имаме от една страна съвет, но имаме и път. А път означава и начин. По какъв начин ги правим нещата? По начина, както ги правят другите хора ли? Защото, примерно, в света хората са тарикати, нали? И ние понякога да не останем назад и ние станем тарикати като тях. Обаче, тарикатската работа пред Бога не върви. Хитрата свака с двата крака имаше една приказка във време. Това е българските поговорки, като че обидна да се извадеш. Нали? Значи, виждате ли какво се получава? Пътя на грешника да не стоиш. Ами, ето, като става въпроси за младите. Може ли млад човек да бъде с Господа и ходи на светски събрания, като примерно дискотеки, ходи в кръчмата, примерно, ходи да се събира с някакви такива. Е, как ще стане? Кажи ми, как ще бъдеш с Бога? Ние всички се влияем. Всичко около нас ни влияе. Дори телевизорът ти влияе. Ако гледаш по телевизията и по интернета неща, които не трябва да гледаш, то ти влияе. С кого се събираш? Днес имаме невероятна привилегия. Аз обичам да се събирам с най-великите хора на земята. И най-великият Господ на небето. Как става това? И днес имаме прекрасна възможност. Има книги. Има книги, написани от хора, които наистина са били служители на Бога от голяма величина. Които знаят какво говорят. Какво пречи да прочетеш нещо от тях? Има видеа в интернет на служители. Ето, например, един Аланас, като съм пускал, нали, начин по който служи. Но има видеа с поучения. Можеш да се научиш на много, на много неща. Като слушаш от хора, които наистина Господ ги е водил и ги е учил. А какво да кажем за Библията на първо място? Но понеже много хора ще кажат, ама аз Библията не разбирам много и ще предпочитат да слушат проповед. Но ето колко е важно, вижте какво казва. В събранието на присмивателите не седи. Знаете ли, в Библията се казва, Бог на горделивите се противи, на смирените дава благодат. Това е в Новия Завет. В Стария Завет, в Притчи, знаете ли как е казва същия стих? Господ се противи на присмивателите. А на смирените дава благодат. Значи, ако ги събереме двата стиха, можеш да сложиш присмивател равно на горделив. Присмивател равно на горделив. Тези, които се присмиват много, и то сега даже по телевизията и навсякъде, подиграват с това, подиграват с това, постоянно се подиграват. Даже християни, гледам във Фейсбук, се подиграват с един, с друг, подиграват с помазанието на Святия Дух, подиграват с проявленията на Бога, подиграват се със служители, подигравки, християнски подигравки. Да, обаче, какво казва? Горделив. И какъв е резултат от гордостта? Падение. Господ се противопоставя, не дявола. Господ се противопоставя на горделивите. Независимо дали са християни или не са. Ако е горделив, дори да е християнин, Бог му е враг. Но на смирените дава благодат. Така. И какво казва? Значи тук първо вижте, този псалм започва с това блажен човек. Какво е блажен? Значи благословен. Благословен от Бога. Означава помазан. Означава човек, който е под Божията благодат и милост. Кой е този човек, който е така блажен и благословен? Това е човека, който не ходи по съвета на нечестивите. Който не стои в пътя на грешните и в събранието на присмивателите не стои. Т.е. той се отделя от тях. Ние имаме нужда, скъпи хора, от личен живот с Бога.
Не случайно едно време Йоан Кръстител е ходил в пустинята. Исус е излизал на планината да се моли. Моисей е срещнал Бога в пустинята. Виждате ли? Исус 40 дена пусти в пустинята. Отиде на място, където имаше само зверове. Нямаше хора. Човек има нужда да застане насаме с Бог, с Неговото Слово, има нужда да застане насаме в молитва. Да потърси лицето на Господа. Търсете Господа и Неговата сила, търсете лицето Му винаги. Така че по-нататък обаче първо казва не, нали, на тези всички нечестиви неща, нечестиви хора, нечестиви приятели. Трябва да можеш да им кажеш не. Дори нечестиви роднини, ако тия хора те връщат в греха, какво като са роднини? Какво каза Исус? Те викат, майка ти те търси. Братите ти отвънка. Той каза, кои са мои брати и коя е моя майка? Онези, които слушат Словото на Бога и го изпълняват, те са мои. Братя, сестри и майка. Така че духовната връзка е по-важна от физическа. Обаче, знаете ли, много хора искат да служат на Бога, обаче роднини ги дърпат за носа. Има мъже, които жените ги управляват за носа. Искам да ви кажа, че това не може да бъде служител. Той може да бъде служител на жена си, но не служител на Бога. Други пък ще ги управляват тъща или свекърва или някой друг. А ако е такова управлението, тогава не си Божи служител, си служител на светърва или на тъща. Това е решение на всеки един от нас. Има хора, които прекарват повече време на кафе, да си говорят празни приказки, отколкото да застанат Господ да им говори. Или стоят пред телевизора да гледат някое шоу, или някой филм, отколкото да застанат и Господ да им говори в Словото и в молитвата. И после искат помазание, после искат силата на Бога, присъствието на Бога, ето това не е толкова ефтино. Господ не е ефтин. Той ни дава всичко безплатно, обаче ние трябва да платим цена. Това се забравя. Знаете ли, че Господ ни даде всичко безплатно и въпреки всичко ние трябва да платиме пълната цена. Всичко е безплатно, обаче какво казва? Имаше един търговец, който търгуваше с бисери. Това си ти и аз. Имаше различни бисери. Единият бисер се казва пари, друг бисер се казва къща, трети бисер това, нали, отпред да е Мерцедес или да е БМВ или нещо такова. Нали? Различни бисери. Друг бисер е работата. Така. И си има човек различни бисери. Обаче какво казва Божието Слово? Обаче той намери един бисер, който превъзхожда на всичките други. И този бисер е Христос. Този бисер е Царството на Бога. И какво казва? Всичките други бисери ги продаде, за да може да купи този бисер. Какво означава това? Че ти трябва да платиш пълната цена. Не частично. Това се нарича смърт. Това се нарича смъртна плата. Да платиш пълната цена, за да придобиеш главния бисер. Обаче, като не искаш да платиш цената, не можеш да получиш пълното благословение. Сега знам, че това като го говоря, много хора, това е далечна работа. Братът ми се говори. Това са някакви фантастики научни. Обаче, ако някой може да го хване това нещо, Словото го казва. Исус каза такава притча. И това плащане не е пари. Това плащане е сърце.
Всичко, за което сърцето се е сграбчило и го е хванало, ти да можеш да го дадеш. Вижте един Авраам какво направи. Най-скъпоценното, което цял живот чака, това беше неговия син Исак. Син на обещание, в един момент Бог каза дай го. И той трябваше да даде сина си. И затова той придоби такова наследство. И такова благословение. Така че виждате тук, трябва да можем да кажем не. Не на съвета на нечестивите. Ама знаете ли колко хора идват да се съветват с мене и да ми казват, ама брате, ама не може сега, той така, тя така, той така, той така. Няма не може бе хора. Много културно, много възпитано, много леко, много меко, но трябва да можеш да кажеш не. Да не мислите, че ми е леко да казвам не. Ако сте виждали против мен да се говори, да се пише, защо е това? Защото съм казал не на нечестие. И тогава изриква, както при случая с Йосиф. Йосиф, какво става? Дойде онази жената на еди кой си беше там, на неговия началник. Искаше от него да се греши. Той каза не. И тя го вкара в затвора. Но Господ го извади от затвора. И го да прави министър-председател на Египет. Разбирате ли за какво става въпрос? Така че в един момент трябва да можеш да платиш цената, ако искаш да служиш на Бога. Вижте, не е задължително. Служението на Бога е привилегия. Алелуя. Това е голяма привилегия. Има служители и служители. Има хора, които са служители на думи, на име. Има табелка. Трябва да се надпише, за да си сигурен, че е служител. И трябва да сложиш табелка апостол или нещо друго, за да се знае, че служи. Но има служители, които са поставени от Бога. Ако искате да бъдете поставени и пратени от Бога, вие трябва да можете да платите тази цена. Амен. Независимо на каква възраст сте, но особено пък младите. Така че трябва да може да се каже не на всички тия неща. И обаче тук следващия, втория стих казва да. И какво е това да, дето го казва? Но този благословен човек се наслаждава в какво? Не на планета. Телевизия планета. Нали? Не на Азис. Нали? Аз гледам колко много се наслаждават брати и сестри на Азис. Особено когато има една песен там за Бога. Вижте, това не е нищо против човека, но вие трябва да разберете, че за този човек стои армия. Демонична. Която атакува милиони. Трябва да го разберете. Човека има нужда от спасение. Амин. И от освобождение. Ние не трябва да ги мразим, но не трябва да оставиш на този канал да влиза в живота ти, защото това е отровна вода, която влиза и трови цялото ти същество. Аз говоря, давам го за пример, не че толкова изобщо не ме интересува това нещо. Но поне знам, че мнозина от вас ви интересува. Защото аз по принцип такава музика не мога и да понасям, нали? Мен в кръвта не ми е тая музика, аз друг вид музика харесвам. Но, понеже мнозина от вас харесват тая музика, нали? Трябва да можеш да кажеш, не, музиката, която аз харесвах едно време, аз не си позволявам да я слушам. Просто не я слушам, оставил съм. Приятелите, с които съм бил, аз вече не съм с тях. Ако искаш ново бъдеще, трябва ново начало. Трябва да кажеш не. Вижте какво казва. Но какво се наслаждава? Не се наслаждава на чалгата. А се наслаждава какво? В закона на Господа. Кой е този закон на Господа? Е тази книга. Словото на Бога е това е закона на Господа. Но се наслаждава в закона на Господа. Някои хора ще кажат, епа как па се наслаждава на това нещо, да му се чудиш на това обратно. Какви ги говори, се наслаждавам на Библията. Библията е на слава. Мъдростта на Бога е като меден напитък.
казва Библията. С други думи, да се научиш да преживяш тази книга, да се храниш с нея, да сучиш от тази книга. Да можеш да възприемаш от нея жизнените сокове, да се наслаждаваш в закона на Господа и в Неговия закон, казва, се получава денем и нощем. Амин. Виждате ли пак как се концентрират нещата? Значи не е въпроса да стоиш да слушаш съвета на нечестивите, а да слушаш Словото на Бога. Не да стоиш в събранието на грешните, а да стоиш в събранието, където е Словото на Бога, както сега сте дошли тук. Амен. Нали? Не да стоиш в събранието на приснивателите, хахо-хихи, да се подиграваме на някого, а напротив, да стоиме и да размишляваме и да беседваме върху Божието Слово. Колко рядко се намират хора, които искат общение върху Словото. Хората се занимават винаги с нужди. Аз съм свикнал с това нещо. Но отговора на нуждите не е разрешаването на нуждите. Отговора на нуждите се състои в вкореняването в Словото. Амен. Това е траен отговор. Това е трайна промяна. Словото на Бога, което се посява в сърцата ни, е това, което носи промяната в живота. Ако почнеш днес, до година ще видиш какъв плод ще имаш. Амин. Но това се иска решение, това е промяна. Човек да реши да се промени, това е просто решение. Както ви казах, личните ни взаимоотношения с Бога са на първо място. И след това обществения живот. Какъв е обществения живот? Ами брате, ела сега да послужиш, това е обществен живот. Ама аз ако го нямам личния живот с Бога, какво ще ви дам? Знаете ли, примерно, може да ти пишат хиляди хора с въпроси, с нужди, с молитвени нужди и така нататък. Аз обаче трябва да внимавам всичко това да не ме завладее, защото тогава само ще говорим за нуждите и няма нищо да направим. Защото аз не мога да помогна на хората. Аз мога да помогна на хората само, като отида при Господа, общувам с Него, пие от Негото присъствие, който е жаден, нека дойде при мене и да пие, казва. Алелуя! И тогава на второ място, който вярва в мене, от отробата му ще потече реките. Тоест, преди да отида аз и да дам от отробата ми да потече тая река, да може да удовлетвори хората, да даде живот, да даде изцеление, да даде освобождение, да даде кръщение, каквото и да било друго нещо, преди това трябва да отида и да пия от Него. Защото ако не съм получил, не мога да дам. Разбирате ли каква е работата? Защото хората не могат да разберат. Те гледат човека, но те не могат да видят духа. Ако аз не съм бил от Бога, няма какво да ви дам хора. Ако пастора не е пил от Бога, няма какво да ви даде. Затова ние трябва да ги жалиме служителите и да им дадеме възможност. Примерно служител, пък вземете, направете някой път така. Когато има празници, това, кажете, дайте ги тия деца, тук ще ги гледаме 2-3 дена, вие идете някъде на почивка да търсите Господа. Разбираш ли? Да имат тия хора време, не само заедно и да с друго, да имат време да търсят Бога. Защото ние, служителите, не можем да дадем, ако не можем, ако не сме получили. Който пие от неговата отроба, извира реките от живота. Много просто. Приемане, даване, приемане, даване. Ако ти не получиш заплата, не можеш да дадеш нищо на никого. Така ли е? В духовно отношение, ако ти не получиш нещо, ти не можеш да дадеш нищо. Така че личният живот е по-важен от обществен. Сега ние вече като се съберем, може да кажем в името на Исуса Христа, бъди изцелен. Нали? Но това бъди изцелен, дали ще бъде изцелен, зависи от това, дали съм го приел от Бога. Приел ли съм го от Бога? Приел ли съм сила от Бога? На службата освобождавам онова, което Бог е депозирал в мен. Аз не мога да си го измисля. Или го има, или го няма. Затова е толкова важно не само да гледаме хоризонталното ниво. Често пъти в нуждите има нужди. Нужди, нужди, нужди. Аз като гледам хората, колко много нужди има, просто деца вика се задушават от нужди.
И на мене мисълта ми е да науча всеки един, скъпи, ако можете да разберете, че разрешението на нуждите ви не е в човек, разрешението на нуждите ви е това да влезете в лична връзка и общение с Него и полека-лека ще видите как тези неща, които са били планини пред вас, ще станат равно поле. Защото не чрез сила, не чрез мощ, а чрез Духа на Бога всичко ще стане. Личният живот и общественият, или да го кажем така, личен живот и служебен живот. Да служиш на Бога. Как можеш да послужиш, ако не си приел? Апостол Петър застана пред куция човек и каза: злато и сребро нямам да ти дам. Обаче, това, което имам, значи той има нещо. Това ти давам. В името на Исуса Христа Назаряня, стани и ходи. И той стана и хвалеше Бога своя. Ама ако нямаше нищо, Петър, щеше да каже: в името на Исуса Христа стани и ходи. Беше много интересно, някой беше казал за за Ватикана. Някой там казал, един казал: е, ние днес не можем да кажем злато и сребро нямам да ти дам. Нали? И другия казва: не можем и да кажем в името на Исуса Христа стани и ходи. Разбираш, едното не мога да кажа, другото не мога да кажа. Добре, но ако не е получил Петър нещо, как ще го даде? Какво ще даде? Въздух под налягане. Затова, приятели, какво казва? В Неговия закон да се получаваме, в Неговия закон да размишляваме денем и нощем. И тогава казва, ще бъде като дърво. Ето го дървото. Значи аз съм дърво, ти си дърво. В духовно отношение сме като дърво. Насъдено. При потоци вода. Кои са потоците водата? Това е Словото, това е присъствието на Бога, това е Святия Дух. Значи дори да има суша, ти черпиш от невидим източник. Хората наоколо са на суша, ти обаче си на влага. Няма суша при тебе. Защото ти черпиш не от видимото, ти черпиш от невидимото. Ти имаш невидим, дълбок извор, източник, от който другите не знаят. Както Исус каза: аз имам храна, за която вие не знаете. Така че този човек, тук благословение, има извор, за който останалите не знаят. Те гледат на видимото. Откъде, откъде идва, откъде идва? От тук, отгоре. Идва отгоре. Коренът ти обърнат нагоре. Добре. Така че ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си. Тоест, плодът идва. Всеки иска плод. Да го кажем така. Всеки иска плод, всеки иска резултат. Обаче резултата не идва от желанието за резултат. Резултатът идва от корена. Коренът дава резултата. И всеки корен дава своя си плод. Забелязвате ли? Ако имаме в живота си плодове, трябва да имаме в предвид, че за да има такъв плод, има такъв корен. Корена е причината, плода е резултат. Ако имам плод в живота си, аз трябва да потърся, да намеря корена. И ако е лош корена, трябва да го изкореня. А корена идва от семе. Словото е семе. Амен. С други думи, какво семе сееш? Божието семе ли? Или семето на нечестивите? Съвета на нечестивите е семе. Пътя на грешните е семе. Събранието на присмивателите е семе. И после, какъв резултат? Горчиви плодове. Но който пребъдва в Словото, той ще даде изобилен плод. Така че казва, дава плода си на времето си и той изобилен плод. Ето така се дава плод. Плода не се дава, защото дървото много се напира или напълва. Нали? Вие да сте видяли някои дървета, то пъшка, то пофти. Нали? Дървото се напълва да дава плод. Няма такова нещо. Дървото дава плод естествено, нормално, леко. Това е натуралесата му, натурата му е.
зависи. На дървото да принася плод. И плодът зависи от корена. Така. Чието листовика не повяхва. Листото е образ в Библията, листата са образ на изцеление. Можете да видите изцеление, да. В Езекиил, коя беше 47 глава, листата на дървото са за изцеление. В Откровение, листата на дървото на живота са за изцеление. Значи листата са образ на изцеление. Даже и в народната медицина листата на растенията се използват за, как наричат и билки, така нататък, и се използват за изцеление. Чайове се правят, ето липов чай, не знам какъв чай. Така че листата са лекарство. Дори Библията го казва. Но в духовен смисъл, тук иска да каже, че здравето ти няма да повекне. Господ казва, че ще има изцеление. А колко хора страдат от болести, причинени от греховен живот. Причинени от неправилен живот. Виждате ли? Ще ви дам пример. Хората казват, ама то вика Господ, че ми прости. Аз искам да ви кажа, че Господ може да прощава, обаче имайте в предвид, че каквото посееш, казва Библията, това ще поженеш. Ще ви дам един пример. Човек върши грях, хваща спин. Нали? Сега ще се абстрахирам от това, че в някои случаи нали, Господ ги изцелява спиновете. Не искам да говоря за това, за изцеленията в момента. Но извършил грях, хваща спин. Идва на църква, Господи, прости ми, моля те, съжалявам, прости ми, Господ, какво прави? Прощава на човека. Греха го няма, но спина е там. И някои умират. Защото каквото е посял, това е пожънал. Грехът го няма, но смъртта, въпреки всичко, идва при този човек. И мене дори пастир ми зададе въпроса. Той си мислеше, че ще си планира нещата, си направи греха, после се изповяда, ще се покая и ще стана с нещата. Ма не става така баш при Бога, защото той ги вижда тия неща, лукавщината и вижда. Не става така ти да си планираш греха и после да дойдеш да се покаяш при него. Нещата са, трябва да бъдат с искреност и истина. Така, нека да мина нататък. Значи, листото не повяхва. И във всичко, което върши, ще благоуспява. Или другата дума, дето не я обичат обикновено, ще просперира. Нали, както казват на английски, prosper. Виждате, че тая дума има в Библията, но тя има преди всичко духовен смисъл. Ние понеже като хора сме по-материално насочени, се към материалното клониме. Има го материалното, но материалното е нищожество в сравнение с духовното просперираме, за което става въпрос. Така че като срещате думата просперираме, не се съблазнявайте в нея. Тя не е дума, която има предвид пари, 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 пари. Парите са включени, но парите са най-малкото в това. Другите неща са по-важни, защото Библията казва в 2 Йоан, не 3 Йоан, 2 стих, какво казва? Възлюбени, молитвам или желая, значи Господ желая, да си здрав във всичко и да благоуспяваш, както благоуспява душата. Какво показва Бог тук за своята воля? Той казва, аз искам вие да благоуспявате във всичко. Искам да сте здрави във всичко. Обаче, това ще стане според нивото на благоуспяване на твоята душа. Тоест, според духовното благоуспяване ще бъде и физическото, и материалното, така че духовното е на първо място. Духовното определя другото. Амин. Сега, някой ще каже, ма виж, има хора, които са много богати, па други пък са много бедни. Трябва да имате в предвид, че човек може да бъде беден и може да бъде Божи човек, може да бъде приятел на Бога, може да има вечен живот. Човек може да бъде богат,
и може да отиде в ада. И обратното. Човек може да бъде беден и пак да отиде в ада. Човек може да бъде богат и може да отиде на небеса. Тука няма пряка връзка. Връзката е следната. Който уповава на богатството си, не може да влезе в Божието царство. Или трудно ще влезе в Божието царство. Разбирате? Добре. Така че тук казва, във всичко, което върши, ще благоспява. Но не е така с нечестивите. Те са като плявата, която вятъра отвява, като плява. Заминават, не се чуват вече. Затова нечестивите няма да успеят в съда, нито грешите в събранието на праведните. Защото Господ познава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. И накрая искам да ви окуража в това нещо. Търсете Господа, търсете Неговото присъствие, защото от присъствието на Бога трябва да произлиза нашия християнски живот и нашето християнско служение. Амин.